тази церемония започва да ми харесва все повече. Даже не знам защо от другите дойдохте. Аз мога да си ги събера. I don't know why you're here. I can take just the other awards. I don't know why you're translating this. И идва най-тържественият момент. Идва тя. Тя. And now for the best part. There she comes. Голямата награда на шестият международен студентски филмов фестивал New Wave. Grand Prix на вечерта. И най-харесваният филм за този киномаратон е... And now for the best part, there she comes. I don't know why she, actually. For the biggest award of the 6th International Student Film Festival New Wave, the Grand Prix of tonight and the most loved film on this marathon is... Ще разберете от председателя на журито Станислав Дончев. You will find out from the head of the jury, Станислав Дончев. Този филм да съдържа в себе си всички елементи на филмовия разказ, защото имаше филми, които имаха много добра операторска работа. Много се извинявам, че ви прекъсвам. Понеже със Севар нямаме търпение вече да гледаме филма и пропуснахме, но все пак нека да отбележим номинациите, които за тази година за първи път всъщност имаме номинации за Гран При. So, because we're really impatient to see the nominations, we wanted to skip this part, but let's see them, because for the first year we have nominations for Grand Prix. Гласно вика и вели дека... Сите пари ги трошиш на цвекиња, слушаш? Нема да се... Мајка жене, ма којто се нам... Видите! Добро! Не, не можам да се... Не, не можам да се... Што нема? Каде одиш? Каде одиш? Лапка ми. Както казвах, търсихме сбор от всички елементи да са на високо ниво в този филм. Имаше филми, в които имаше много добра операторска работа, добра режисура, добра сценарий, ние отличихме вече. Филма, който ще ви обявя след малко, съдържа всички тези елементи на много високо ниво. И драматургия, и кастинг, и актьорска игра. И беше ми страх да го номинираме във всички категории, за да, така, да не стане прекалено много, но така, обявявам. We just wanted to choose a film with great components so that the directing, the cinematography and everything is in a really high level. And we found this in this movie. We were a bit afraid to nominate it in the other category so that it doesn't looks like it's too much, but we chose it for this award. И победителят, голямата награда на фестивал Нова вълна е An Attempt for a Happy Story. Моля го
GoPro да дойде също на сцената да връчи наградата. We kindly ask GoPro to come on the stage and give the award, which is a GoPro camera. Regards from my whole team. None of them can make it. We have a virus in Macedonia. So. But what I wanted to say is that this movie was actually shot with just 1,700 euros. And I'm just saying this to encourage you because everything that you do with love and everything that you do and you like while you're doing it, it will turn out good. And wonders happen, and you just need to like and love your movie, and everything will be okay. Изпращам поздрави от целия си екип. За съжаление, те не можаха да дойдат, тъй като има грип в Македония. Но ви казвам, че този филм е направен само с 1700 евро и ви го казвам, за да ви окуража да правите това, което обичате, да вярвате, че чудесата се случват и когато човек обича и прави това, за което е роден в живота си, нещата просто се случват. Ето, че изтичат последните минути на нашия филмов маратон, но само за тази година. Here we are at the end of our film marathon for this year. Надявам се, че всички успяхме да се заредим с енергия, вдъхновение и с хъс за покоряване на нови върхове и създаване на незабравими